Здравейте! В днешният епизод отиваме към Асеновград и Пловдив и ще покатерим на катерачния обект Югово. Надявам се на едни прекрасни изживявания по скалите и много приятни емоции. Приятно гледане! Харесва ми тук. Сенчето е. Да. О, да. Да снимаме тук маршрутите. Точно като за нас са. Да. Аз след това се опсах. Снимам те. Как се връзваш? Трябваше да снимам как ревеш. Трябваше да снимам. Аз не съм ревала. Мрънках. Даже не съм и мрънкала. Трябваше да ме снимаш как падам. Еми, да, ама няма варианти. Не знам, аз за първи път падам. Забравих се Обикновено... спадрилите горе. Ще да вземеш. Ама не тия, ами оранжевите. Добре, тук. Да, понеже много ме дразниш и други са другите спадрили. Той тук на това не ме бърка. Видя ли още? Докато каза и веднага се подхлъзна. Господ се знае работата. Благодарство. Щом катериш тея, значи трябва да е лесен маршрута. Щом ги катери, аз щом с тези споделил катери. Имам кръвче. По-удобно се, не е много такова, като вися повече време. По принцип, щом го катери, аз трябва да е лесен. Ти и оня го изкатери, ма не беше. Готино и много хора има. Да ти кажа честно. То на тия маршрути нормално да има хора. Оня вече съм го катерил, за това ми е по-лесен. Първият път ми беше много тегъв, как като на тебе. А той какво катери тук? Кой? Ей тук. 6 бели е това. Ами не знам кое е това. Какво катерите? Сурвата, 6 сама е той. Да. А това за грей колко е? И това е 6 сама, е гадно 6 сама. Да. На мен ми беше, ама не. По-гадно ли е от това? Не. По-дълго е. Не уж правиш. Той е там чак горе ли свършва? Не, той свършва много добре. Е, да. Майко. Мърдаш ли? Докато все още се виждаш. Как го забравих този болт? Кой болт забравя? За каската. Да. Юху! Нали си ме обрал? Само да не полета. Само него снимай, мен не ме снимай как вися. Еми, айде, давай. Айде, браничната. Той се едно не катерише еса, нали? Помахай. Левия крак го махни оттам, това е много... И тук му е края. Ти на момчето ли говориш? Да. Какво викаш? Там е една удобна хватка за пънчиш на едно дърво. Да, ма гледам, че ми е въплял. Заключването не мога да стигне.
Сега след малко ще разекипирам. Да си поема глътка въздух. Снима го до сега. Да. На коя примка съм? Първа, втора, трета, четвърта, пета. Една, две и догоре още малко. Юху! Да пака брои, бе. Той качи го? Право не има. Да. Браво! Самиче са вали. Много ме яд, човек. Ама не можа да му прави грешката, бе. Ти ли ще ми взимаш въжето или си го Да, взимаш? ще взема, само като минеш до Митинската. Чао! Чао! Уху! Къде е твоята тениска? Там на дървото. Ето сега снимам ми облечен, да не кажеш после. Ето е на смити някъде. Не, не. Стига! Чао, приятел Катерина. Айде, чао! Другата си на Малевица, по-другата. По-другата сме там. Държиш дойте? Да, бе, да. Добре. Идваме. Да, държите. Иначе много ми хареса тук. Ясно. Да, това може би са най-готините скали, като изключим гръцките, на които съм катерила. Ами, на мен много ми харесва също място. Най-готините в България, айде. На които съм ходила аз. Виж как са се надписани всичко. Да, много. Полчирани. Яко. И това, дето сте направили също. С разпечатката. Добрика ли? На гидовника. Котата е виновна. Супер. Не е като на ония шубрак, дет бяхме предния път. Змиярника. Много добре си покатерихме днес. Почти всички 6 сата. Нали? Нали почти всички 6 сата? Мисля, че само едно остава. Да. За грей. За грей. Но решихме да го пропуснем, да отидем на едно 6Б, където си изподрахме пръстите и така нататък. Но маршрутите наистина бяха много готини. За мен специално тези скали са най-яките от всичките, които съм била в България. И със сигурност ще дойдем пак да го мъчим онова женско 6Б, където ми взе душата на финал. Имах първото си падане, несъзнателно. Задържаха ме, ето имам си щета. Коляното. Другите щети по пръстите, ама те тук много не се забелязват. Абе беше много яко, така че със сигурност отново ще дойдем тук на Югово. Надявам се да са станали някакви готини кадри, да сгубим видео и на вас да ви е харесало. Чао! А ако не сте се абонирали за канала, сега е момента да го направите също така, да харесате страницата в Facebook Гори и Чукари.